Три да я чакай. Година за даже година. Всеки ми казва, не настоявай и да уминаш. Старе! Мангал мрал. То бе, чакай, да съм пуснал клипа. Чакай. Не сега. И здравейте, приятели, добре дошли в вашата любима поредица. Имам Truck Simulator. Завръщам го официално днеска. Да не забравяйте да се абонирате за канала. Че ми литна телефона от дивана. Да не забравяйте да се абонирате за канала. Да го разтипте този лайк бутон, да го вкарате в Третия райх. Чакай, тук няма да говорим за незаконни неща. Да го карате в Третия райх. Ако не знаете кой е Третия райх, напишете Третия райх, ще ви излезе в Google. И време е да започваме. Първо трябва да отворим сундък. И абонирайте се на Телислав Иванов канал. Обединяваме се, сува се там, ко беше. Сега се обединявам. Ама първо се абонирайте за моя, защото нали. Сега ще ви покажа гаража, съм го тунингол. Изпратих клип, че продавам меркендеса. В скайната и нея продадох, но имам тоя звяр. Като ти казвам звяр, пали като трабант, вижда се като ламбургини. Или може да сме с меркендеса ми, който по принцип братовчет ми каза, че е много върви. Аз съм го карал, тествал съм го. Може да направим специален клип за него. Само казвайте, нали? И нашия любим Актрус, който всички от вас обичат. Да. Колко минути? 2 минути. Добре. Ще се върна, когато съм взел курс, защото много са нервя. 60 години по-късно. Айде, бе! Айде, зареждай днеска, бе! Ако не си ти, бади, бе! Анкармис. Су! Приятели! Тук съм, да. Чакам 50 часа и намерих курса с 150 човека на хубава ценичка, нали? Ще трябва да скипвам, защото, както ви казах, приложението ми само до 16 минути снима. А знаете, когато играем с други хора е дарма, да, най-вече с турци, защото в курса има само турци. А знаете турците как карат в предишните клипа, как ги псувам. Не ги псувам, защото на клипа не псувам. Но, ако може да питате братовчет ми, който няма да кажа как се казва, който не съм бавно развиващ. Той много добре знае, когато турче ми се пътя, аз почвам толкова много да псувам, че дори Бог го е срам от мене колко много псувам. И тия шибани ислями секът ми пътя, набият ми спрачките, но се и толкова камион огромен тир. 650 коня, чай да пуснем климатика. Опа! Ой, дрифтачка! Това е дрифтачка, майко много лаги. Ой, Сарине, богат съм. Ой! Браво на мен. Давай, мойш. Давай, буку! Той го мажа дрифтика тут. Той си купил дрифтачка, не тира. Ей, то с БМС-то дрифти. Аз то американец не мога да дръпна хич, той с БМС-то зад мен е дрифти. Наша, идвай да... Колега, я идвай да се ядем, бе, ще изям. Да става. Те да му пусна бюджет, да ме яде.
пурица ми. А сега ще се питате. Сега някои от вас, които не гледат порицата, ще се питат. Брат, ти откъде имаш пари да си купиш такъв американец? Само че хората, които гледат порицата, знаят, че аз имах два акторса, които единия беше 2023, единия го продадох и сега станах само с другия. Също имах и една Скания. И аз преди това не бях ли купил пак един? Това се нарича истински шофьор. Сега ако ми се че пътя, ще го убия. Виждам го какво прави. Виждам го! Умрели! Цигани мръсни. Него. Идиот. Сега му настъпва мръсната газ, ще го взям. Умрял военно. Тям в лява лента. Карай! Айде, тя се сблъскаха. Сега гледай колко правят автобус. Заставай, човек! Айде, заставай. Сега ако то... Добре. Заставай! Айде! Готов ли си, колега? Сега гледай само да включат четвърта гликоста. По-скоро седма. И аз не го знам той камион колко скоро си има. Те американските ма имат. Заставаш! Готов? Чакай да застава да сложим оцунката до тебе. Да гледаме очивче. Това има само мистер Скания, брат. На безперачки. Ядем с... Але газ! Ще ма яде този автобус. Ще ма яде пари. Сарине! Състана! Чакай, че ще ми скипа да ме клик. Аз повече Скания няма да си купувам. Зубрави. Ще карам само американци. Добре, аз Скания повече няма да си купа. Още една изяда. Брат, този камион е изтребител, разбери ма. 8 минути. Кога стана 8 минути? Месеци минаха. Аре, Реното! Наш автобус ли кара? Наш! Що се изпрял в аварийната лента? Не! Идиоти! Айди! Мърша умряла. Ще се върна към края. Аре, спря клип. Хитаропа. Опа! Бяла роза ще закича на капака на мутвича. Абонирайте си! Ако искате да продам мака и да си купя най-новия American Days,
Или да си купя 4 пъти офертите от 1 милион. Оставете коментар и напишете, че ми състане най-лайк. Също гледайте клиповете на Тирисав Иванов, аз не ги гледам, защото не му разбирам какво говори. И той качва клипове за някакви игри, които не се играят от преди 16 милиарда години. Сега смятам да му звънна да му кажа. Добре, искате ли сега му звънна на клипи? Оп. Майка ти наш! Той камион ме направил гасен, човек. Майко човек, наша ама прати от първи клас. Ето от завой винаги не го оцелвам. Карай! Карай, карай, карай! Не, майко! ПТП! Тук има ПТП! ПТП! Сарине, богатца! Ей, сега гледай какво прави! О! Оп! Оп! Сега гледай колко правя! Ой! Айди! Аз ви обяснявам, че мака е много коне и дрифти. Като лута, ама вие не ми вярвате. И то с ремарке. О, той повликач върти гуми на място. Карай, бе! Снимам клип. Приятели, ако ви е харесал този клип, може да се абонирате. Ай, чакай, без държай. Добре, не обръщате внимание на рекламата, която беше тук що. Приятели, ако ви е харесал този клип, може да се абонирате за този канал, ако искате да качвам клипа, защото само с 2 клипа качих около някъде 7 абоната, за които съм много радостен и много се радвам, че за една седмица лятото ударихме 1000 абоната. Много ви благодаря за това. Даже всеки път, като ме питат, ти още ли си там 300 абоната, аз викам не. И той вика, добре, 400 ли си? Аз викам не. 1000 съм и той май тайпи са показвам. И викам, ти кога ги направя за една седмица, човек? То много благодаря, приятели. Това много ви го оценявам. Айде, чао бе!